Това е лявата ми ръка. Как и направих този маникюр, може да видите в моя YouTube канал. А сега хайде заедно да направим същия маникюр, но и на дясната ми ръка. Взимам си моята любима безкабелна електрическа пила, която ще откриете в сайта elenaartnails.com. Пазарувайте с промокода ми ANGI10 за 10% отстъпка на всичко в сайта. Свалих старото покритие, сега следва да почистя кожичките, като по принцип си мислех да си ги изрежа на всичките ногти, но с лявата ръка наистина ми е безкрайно неудобно и заради това си изрязах кожичката само на палеца. За мен най-специалното нещо в този маникюр е, че аз го направих с един от геловете на марката Pro Nails и преди съм ви споделяла за тези гелове, те са 4 в едно, т.е. всичко ни е в една бутилка. Няма нужда да слагаме отделно база или топ лак на ногтите. С една бутилка правим целия маникюр. На мен лично тази идея още миналата година много ми допадна, но когато за първи път се докоснах до тези продукти, аз направих грешката, че с тях работих както бих работила с една цветна база. Тоест аз с тези гелове правих изравняване на ногтите. Това е грешно, нямах много добри резултати. Аз знаех, че грешката е в техниката ми и затова се радвам, че към днешна дата се уча как правилно да работя с гел и се уча, че с гела трябва да се прави укрепване на ногтите, а не изравняване. Така че ако ви е интересно, отивайте в YouTube канала ми, за да гледате видеото, а пък иначе тук съм ви снимала горе-долу към каква архитектура се стремя да постигна и натискам свободния край, за да видите, че съм успяла добре да го укрепя. Това е крайният резултат. В коментарите може да ми напишете дали ви харесва и също така да отговорите на въпроса вие с какъв материал предпочитате да работите. Благодаря ви, че гледахте.